Как се е създала планетата от този човек. Име му е Пепи. Аз съм Атанас Хаджиев. И днес ще ви разказваме за един Иван Дупчев. Вижте го, той е Петър Думжов. Ето го. И така, днеска ще празнуваме на Иван Дурев Дупчев ден. И Пепи днеска е много щастлив. Вижте го само. Ето го. И това е неговата кола. Ето го. И ето го и Пепи. Това е шото му. Вижте го. Вижте какво прави. Ще го качваме в YouTube днес. Ето. Вижте как се смее. И чакайте малко сега. И днеска ще празнуваме на Иван Дупчев! На сватбата защо се жени за Атанас Хаджиев? Ма той е мъж, той е обратен там.